Сега и сам войнът е войн, са казали хората, но е по-добре, когато е в компания. Разбира се, затова днес ще се погрижат многопластовата певица с голям глас и голямо сърце Нина Николини, музикантът, който изглежда може всичко. Да свири, да пее, да кара мотор, да се поти във фитнеса, да катери планини, да живее на палатка и прословутото да бърка бетон. Това е перфектният Калин Вельов. Пам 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 пам. Благодаря. Това ще ми седи сега в съзнанието още поне седмица след гостуването. Да добре на парче заедно по тази тема. Вече е време. Да, време. Ще го измислим. Да. Важно сме заедно, да поздравим нашите зрители, благодарим ви, че ни гледате и да започнем куската с новините, които са ни направили впечатление. Пълни сме днес с новини. Чудо се откъде да започнем. Имаме тема с продължение от Калин за Нидерландия. Имаме за да говорим за пчелите, да, за хората. Все важни неща. И мишките, защото днес е мишкин ден. Честито. Всеки ден е някакъв ден. Нека с дамата да започнем. Разбира се, винаги. Аз вчера попаднах на една новина, която, чакайте тук, че трябва да се преборя с iPad и с техниката. Ориентирайте се в техниката по-живо, ако беше, така, да. Добре, ще разкажа, без да гледам в камерата и във вас, вие ще ми простите, добре, че пчелите, френски учени са, не мога да го отворя, и това така. Са установили, че пчелите броят от ляво надясно, така както и ние пишем, нали? И това малко буди и леко ми стана смешно, че в арабския свят, като, нали, пишат от обратната страна, там пчелите, дали обратите... Там няма пчели. Не, не може да няма пчели, но те броят... Женските ги няма, не са на пчели. Да, в Англия броят от дясно на ляво, примерно, може да са на обратно. Да, но това е интересно, защото ти направи впечатление. Това впечатли ти, че има някаква връзка с... Ами, хареса ми много, защото ми стана странно как установяваш и как... Смисъл, аз не съм учен, най-вероятно. Представи си експеримент, взимаш пчеличка. Обучени били. Е, да. Да, специални пчели. Аз, понеже много обичам пчели, обичам и мед. И ми стана интересно как те, така или иначе, нали, знаем каква е организацията на дома им, на... както и на мравките. Разбира се, може би и мравките, и те сигурно ще установят, че могат да броят. Пчелите са безупречни. Да. И са в голяма заплаха, нали? Това е една такава друга тема, свързана с тях. Знаете, от години се говори за това и учените говорят, а и се наблюдава на практика, че пчелите изчезват, все повече намалява тяхната популация, разболяват се много по-често, умират по-рано, отколкото трябва. И учените казват, това се дължи, разбира се, много фактори. Основен е замърсяването на планетата, тъй като те са много чувствителни към всяка една малка промяна в екосистемата. А пък знаете, че ако пчелите намалеят драстично и пък, не дай Боже, изчезнат, се твърди, че човечеството и то ще изчезне след тях, тъй като те, знаете, опрашват, не знам каква част от културите по света, за да има изобщо... Изобщо храна. Ние ще останем без храна. И прочие. Така че те са, бихме казали, едни от най-важните елементи в това да живеем в една хармония. Като сме на тази вълна, през седмицата пропуснахме една новина. Има хиляди умрели делфини тази година в Черно море заради войната в Украйна, експлозиите и всичко, което се случва в дълбините на Черно море. Те са изключително чувствителни към чистотите, звуковите чистоти, да, и отделно към замърсяването. И всъщност тази година много повече мъртви делфини изхвърля Черно море и това е вследствие на войната. Хората да не се очудват, имаше цяла статия, но подминавам я и така, просто понеже заговорихме на тази... Не, това е важно. Скоро бяхме свидетели на колко кита, мисля, че към 200, ще ви излъжи, да, бяха се така самоубили една част, да, друга част бяха излязли на брега. Тоест, действително, природата ни показва всеки Божий ден, нали, през животните, през нали, катаклизмите, климатичните катаклизми, които случват все по-често. Говоря за свръхбури, за урагани, за цунамите, за земетресения, за изригване на вулкани и така нататък, че нещата... Не върват на добре. Не върват май на добре. Да. Мога да ви върна много бързо в една по-положителна тема. Прочетох вчера, супер готино, не запомних името на италианското село, което е било неизвестно и за самите италианци. Неизвестно село в Италия, което обаче е родно село на родно място на известен така астрономически учен италианец. И те всъщност са абсолютно добрия пример за културен туризъм. Започват да рисуват
стените на къщите в селото, с тематика космос предимно. Съзвездия и всякакви. Страхотни снимки и рисунки има в интернет от това село. Аели се превръща. Аели, да. И се превръща в страхотен хит. В момента селото е пълно с туристи, които разглеждат, снимат се. Всъщност това е вече голяма забележителност в туристическа дестинация, да, си направи. Който е една галерия. Страхотен, на открито. На открито. Страхотен пример. Страхотен пример за културен туризъм. Това, което в България има наченки, но трябва да се случи според мен в много по-голяма степен, защото ние имаме страхотни места, много от тях са и изоставени, и това нещо може да се развива в пълен мащаб в България. Много нещо е като Елин Пелин, както обсъдихме вчера. Именно. Такъв тип начинания са доста. Виж какъв резултат. Там е индустриално, тук е културно, да. Да. Много е красиво и в Италия, особено където времето е предимно хубаво и храната е разкошна. И да се разхождаш с такова място, в което действително това са артисти, художници, да, и можеш целогодишно да го посещаваш заради климата. Защото... Казахме туризъм, имаше също една много смешна новина за... Смешна, тя била плашеща за участвалите в тази новина. А ти кога се подготви с толкова много новини? Калина много подготви. Ма, аз тук една новина за пчелите и едва си я казах. Слушай, не само ли слушай? Аз съм, не съм. Може да припяваш това. Да. Хората отиши в Гранд Каньон пещерите, в Аризона, в Щатите, където пещерите са супер атракция, слизат 21 етажа надолу, това към 60 метра с асансьор. Разглеждат пещерите, за щастие в пещерата, в тия пещери имало и хотел за приспиване като атракция. Обаче асансьора се разваля, семейство с малки деца, с възрастни хора, 6 човека. Асансьора се разваля и се оказва, че не могат да се качат нагоре. И за 60 метра под земята? Да, има аварийни стълби, един от хората се качва и съответно обаче решават властите да ги оставят да преспят в този хотел. Да, в хотел, в апартамента на хотела. Преспиват, обаче на другия ден се оказва, че асансьора не може да бъде поправен и са ги изтеглили с въжета, с специални люлки през асансьорната шахта. Било доста емоционално. Мен ме е страх от засядане в асансьора, имам клаустрофобия, обаче гледай сега и американците, се казва, и на такава свръхатракция като Гранд Каньона и съответно неговите пещери, очевидно имаме технически проблеми. Има и да, там. Ето. Но имат и много бърза реакция с изтегнането, с пострадали. Няма пострадали. И така нататък, да, беше забравено. А осъдени има ли? В Аризона, дето се казва, около, в Лас Вегас, и наоколо обаче така и така не отидох до Гранд Каньона. Щото много път па ходиш да гледаш, сега красиво изглежда. Можеш и да се позабавиш няколко дена, така, ако не... Ако е асансьора не е. Ако си изпуснеш представление. Давайте ви, защото мога да ви нарежем също. Не, почвам. Аз ви почвам веднага. Имам някои любопитни новини. Една от тях е свързана с моето хоби, моята страст, а това са компютърните игри. Вие играете ли компютърни игри? Не, но аз знам за твоята страст. Не, я? Не я разбираме твоята страст. В моите очи виждаш една стена. Явно искаш да прекрача някои граници и да бъда арогантен, но айде, понеже си още един ден тук. Бъди домакин, добър. Понеже малко въведение, да не ставам досаден, но все пак много хора ги е страх от компютърните игри, по-скоро родителите искат да предпазят своите деца от прекарване на време пред именно електронните устройства, които си играят игри. Това е един вече въпрос, вечен спор. Знаете, компютърните игри като феномен, културен феномен, защото това е абсолютен гигантски културен феномен, който създаде много, много култура, понеже игрите, които се произвеждат, това, нали, особено хубавите игри, големите игри, ги правят много сериозни хора, писатели, интелигентни хора. Музиката, която се композира за тях, са от цели оркестри световни. Грами наградите влезнаха. Грами награди, Ханс Зимер е правил. Джо, кой ли не е правил, нали, музика за филми, а за игри? СЗО преди една година, знаете, Световната здравна организация, излезе със становището, че игрането на компютърни електронни игри вече се води за болесно състояние. За тези, които не са разбрали. Да, ние виждам как ме гледаш, Александър. Ние сме болни, как ме плашиш. Че си затворя очите, но те казват, че ние сме в категория, нали, тази, която са на пристрастяването. Това ще я да кажа. Болни, това е пристрастяване. Те слагат като наркотици, хазарт, да, нали, в тая категория, което е факт, между другото. Истината, че се пристрастява човек. Но той човек се пристрастява към всичко хубаво. Той към любовта се пристрастява, към музиката, към секса, към плата храна. Ти искаш сега да изкараш хубаво. Искам да кажа, че всички сме луди по един или друг начин. Но с две думи, за да не съм толкова многословен, че прекалих, имаме ново проучване. Разбира се, то е независимо. Не е направено от СЗО или от някаква официална такава организация, но са направили много голямо проучване между 2000 играчи, между 2000 участника, от които половината са запалянковци, компютърни, нали, маняци, и не само компютърни, електронни игри, и другите деца
и тинейджери, които не са. И се оказало, че тези, които играят повече от 3 часа на ден на игри, и съответно другата група са такива, които изобщо не играят, се оказва, според тези учени хора, които все пак това са квалифицирани хора, нали? Не сме го правили аз и ти, това помага много за когнитивните способности на човека, и т.е. децата, които играят игри, били с по-добра памет, по-бързи, по-фокусирани, по-оправни, най-общо казано, тъй като игрите и тяхната динамика и начина, по който се развива всичко, всъщност отварят светове. Отваря наистина светове. Логично е. И предизвиква мозъка да работи много по-активно. И бързо. И бързо. И те са тествали именно мозъчната активност на едните деца и на другите. И се оказва, че на геймерите, на играчите, мозъкът е много по-буден, много по-светъл, така скажат, повече електричество има в него. И това според тях доказва, че всъщност игрите не са толкова лошо нещо, напротив, помагат на децата да, също така да се владеят по-емоционално, се твърди, и да не бъдат толкова импулсивни. Тъй като игрите обикновено се съсредоточават човека, и той, нали, като при спорта и като при музиката, реално, като всяко едно занимание, което трябва да постигнеш нещо, човек, нали, се фокусира. Да. Е, тук е също. Това е една добра новина. Аз само ще подкрепя тази теза с пример, който е личен мой като наблюдение. Аз имам двама племенници, които, нали, моите момичета не играят толкова на игри, но племенниците ми много играят, и аз много се бунтувам срещу това, че, нали, прекарват много време в това, но съм ги наблюдавала и, знаеш, прави ми впечатление, че големият ми племенник Виктор знае всички държави, всички столици. И скоро пътувахме някъде и ме изпита, и се оказа, че аз далеч не знам толкова неща, колкото той, а той ги знае от, не знам коя е играта, сигурно ти я знаеш, но... Може Age of Empires, може Assassin's Creed. Всъщност той е получил това образование, както се казва, от игрите. От игрите. Така учи език и куп неща. И език, и това, дето и са бързи, и са комбинативни, нали, тия неща определено дават плюсове игрите, със сигурност. Да не говорим, че детето винаги ти е под ръка вкъщи. Като сме на IT вълна, имаме ли време за още? Имаме. Жестока, много ми хареса. Значи, Риши или Риши Сунак, който е новия английски премиер от индийски произход. Неговата съпруга, госпожа Моти, всъщност е дъщеря на един от много богатите, всъщност казват му индийския Бил Гейтс, така човека, който изгражда IT сектора и стартира така IT бизнес сектора в Индия. Нараяна Мурти, да. Всъщност неговата история е много интересна. 74-та година, аз съм бил на една годинка, той пътува с влак от Париж до Делхи и минава през България. Първо през Македония, България и така нататък. И влизайки в България, в влака, човекът не е имал пари дори да си обмени, не са му дали да си купи храна в Македония, защото не е имал динари, качил се гладен в влака в България и сяда на купето срещу двама българи и се опитва да завържа някакъв разговор, си говорят. На момичето и момчето той говори френски, руски, английски. По това време. И започва да говори на френски с момичето, се казва, че говори френски. Българина най-вероятно не говори никакъв език. Сумти, сърдито. И те завършват много приятен разговор. Обаче по някакво време момчето се ядосва много, явно изревнува, и извиква милицията по това време. Съответно, те свалят Мурти от влака и го затварят нашите милиционери 3 дена в килия, абсолютно гладен. Даже той го описва това нещо, да, в разказа си. В килията имал само туалетна чиния, нито легло, абсолютно нищо, никаква храна. Та тия 3 дена... 3 дни била разтурен. 3 дни, да. Той преосмисля много неща в тия 3 дни затворен в тъмницата. И всъщност казва, аз от един така привърженик и фен на комунизма в положителните му страни. За това, че трябва да сме заедно да си помагаме, да, нали, комунистическото общество. Странки глугинки. Всъщност се превърнах в един мек привърженик на капитализма, и връщайки се от България след това преживяване, всъщност той започва да развива така комуникационните технологии и така нататък за до превръщането в IT гигант на неговата компания. А другото интересно нещо беше, че всъщност дъщеря му учи в така скъп американски университет, където учи и днешният английски премиер, който пък е от бедно семейство, но е спечелил стипендия. И там се запознават, и въпреки че в Индия има много висока йерархия, те му разрешават да разрешават на нея. Той да влезе в семейството. Да влезе в семейството. Но имаше и така... И сега заедно общо имат над 800 милиона
долара, да, почти милиард, богатство. Да. Като имаше упреци обаче към нея, че тя не плаща данъци в Англия на този 1 милиард, тъй като е индийска гражданка. И всъщност тя заяви сега, след като той стана премиер, че вече, нещо вече да ги ще плаща данъци в Англия. Вече нещата станаха много очевидни. Различни са нещата, да. Да. Но интересна история, много особено за този бизнесмен, който става последствие. Как е една такава наистина екзистенциална има и преломна българска история. Има българска линия. Все и пак сме помогнали на човека да... Явно да. Да осъзнае някои неща. Да, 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 да. Да, той сега има над 4 милиарда долара, не че е толкова важно. Благодарение на нас, видяхте ли? Да. Ето и ние наприхме един индиец, дет се казва богат. Богат. Така че много ви моля. По-често минавайте да, през България. И моля по този случай новият английски премиер да говори с нашият холандски приятел да по-бързичко в Шенген да ни се случат нещата. Да, ще говорим за това тема, малко. Да, имаме кратка пауза за реклама. Сега се обаждаме, за да уредим тази среща, за която говорим. Да. Вие останете с нас, уважаеми зрители, починете си, пийте по една вода или пък нещо чай друго. Да, чай.